Здравейте! Аз съм Стефан Господинов, кандидат за народен представител от листата на ГЕРБ в Силистра. Роден съм в Силистра, израснал съм и живея в Силистра. Хората ме познават като открит и честен човек. Като ваш народен представител ще работя за развитието на проекта Дунав мост. ГЕРБ е партията, която ще даде път на младите и кадърни хора. Като представител на парламентарната група на партия ГЕРБ ще се боря за премахване на административните пречки и лицензионните режими за малкия и среден бизнес. Гласувайте за мен, защото ви познавам и съм един от вас. Купуването и продаването на гласове е престъпление.